На 24 октомври 2014 година, 85 години след голямата депресия в София, позна се 20-годишна студентка и 27-годишен. Но се връщаме назад към времето. Бил роден през 1986 година в София. Но като беше малък, родителите се разведоха. А Хриси е родена през 1994 година в град Шумен. Като е ходил на училище, децата му са го били всеки ден. А Хриси е била послушна на 7 годишна възраст. Но като е била на 16 години, тя ходила на дискотеки и накрая я скъсаха. Да влезла в надвис, не можа да влезе в надвис и я скъсаха, защото е била мургава. Стана на 27 години, запозна се с 20 годишната Хриси. 3 години по-късно създават каналът IDBG на 3 март 2017 година. То първото видео беше 5 причини да се гордееш, че си българин. Но през 2020 година Хриси забърбеня. А една година по-късно се роди Ерика. Това беше нейната първа любов заедно.